Недалеч от нашата горска хижа, всяка вечер излизаше да пасе красива сърна. Моя другар я наричаше Мирка. През вечер през две отивахме да се любуваме на сърната. Скривахме се зад дебелите дървета и оттам гледахме как тя пристъпя с тънките си крака и как се ослушва на всяка крачка. Една вечер сърната се появи по-рано от друг път. Попаса неспокойно на полянката и се прибра долу в ниската гъста гора. Трябва да се осърнила, каза другарят ми. Хайде да намерим сърнетата й. Ще хванем едното и ще го опитомим. Аз се съгласих. Хареса ми да имаме сърне. И без това живеехме самотно в нашата хижа. Пазахме горите и дивеча и рядко виждахме хора. На другия ден в зори започнахме да претърсваме ниската гора. Надичахме във всеки храст, край всеки пън. Другарът ми високо подвикваше, защото новородените сърнета, които не могат да тичат по дермайките си, не се дигат. Те се таят в шумата и мъчно се забелязват. По едно време мой другар си загуби калпака. Чуда му се не види, извика той и се защура да го дири в гъстата трева и капини, с които беше пълна гората. Дълго шумя и тихичко руга. Тук изведнъж нададе силен вик. Ей го, дръж! Какво стана? Калпакът ли ти бяга? Извика аз и затекох към него. Сърнето бе, дръж! Изрева той и политна с разперени ръце към един храст. Тука се скри! Бързо, че ще го изтървем! Ах, дяволчето! Претърсихме храста, но от сърнето нямаше следа. Ние не се отчаивахме. Шумяхме наоколо, забирахме се из тревата и закачахме дрехите си в капините и шипките. Аз се загледах в един пън. Край него беше издигнала гъста жълта трева. В нея забелязах някакво животинче, притиснато към земята. То беше разперило и четирите си крака, сякаш настъпено и вече смазано. Светло-жълти петна, като слънчеви капки, пастрееха по гърба му. Доста дългите му уши, прилични на заешки, лежаха свити назад. Ела насам, ела да го хванем, казах на другаря си. Ето слънчевото зайче. Де, видя ли го? Моят другар запълзя като котка из храстите, но сърнето разбра намеренията ни. Скочи като пружинка и търти да бяга. Дръж, дръж, викахме си ние един на друг, падахме, плъскахме се и най-сетно успяхме да го хванем. Сърнето запищя през носа си като мишле. Занесахме го в нашата хижа, сложихме го внимателно на пода. Черните му копитца, малки като охлювчета, се плъзнаха по голите дъски. Сърнето се скри под едно легло, а ние започнахме да спорим как да го кръстим. Най-после се съгласихме да го наречем Май, в чест на месеца, през който се беше родило. Още същия ден аз слязах в града да купя биберон. Напълним биберона с прясно козе мляко, сложим го в устата му и нашият Май суче като бебе. Така се отглеждахме. А то растеше бързо. Към средата на септември тежеше вече 8 кг. Слънчевите петънца по тялото му бяха изчезнали. Май ни следваше като куче и ние го водихме из планината. Дойде есента. Заваляха първите студени дъждове. Запълзяха мъгли. Горите оголяха. Дебел килим опадали листа покри земята. Край нашата хижа започнаха да минават стада от сърни. Един ден нашият май се изгуби. Тръгна с дивите си събратя и не се върна. Търсихме го няколко дни, тъгувахме и най-сетне загубихме надежда да го видим отново при нас. Настъпи зимата. Големи преспи се натрупаха по хребета на планината. Ние стояхме в хижата край за червената печка и слушахме рева на виелицата. Вятърът въртеше снега, блъскаше го в прозорците и свистеше в четирите ъгли на сградата. Хижата потреперваше, стъклата звънтяха. Изведнъж някой като че удари вратата. Ние се услушахме. Нищо няма, рече мой другар. Вятърът блъска. Може да е някой пътник, казах аз. След малко вратата пак се удари. Ние се турнахме в коридора.
Нема не се виждаше нищо, освен отминаващата мъгла и въртящия се край прозорците сняг. Като отворихме пътната врата, бурята хвърли в очите ни облак снежен прах. В същия миг нещо се блъсна в краката ни и затрополи по дъжчения пот на коридора. Сарна, извика другарят ми. Май, нашият май, добави той и бързо затвори вратата, да не би сърнето да се върне. Но май нямаше такива намерения. Той стоеше малко оплашено и ни гледаше недоверчиво, сякаш искаше да отгадне какво го очаква. Гъстата му козина беше заснежена. Като се отърси, в коридора се разхвърчаха облак снежинки и капчици вода. Той се изплези и облиза върха на горната си устна с дебелото си черно езиче. Ах ти, неблагодарнико, рече другарят ми и го улови за предните крака, за да не може да рита. Изведнъж кучето залая в двора на хижата. През гъстите снежни роища ние забелязахме няколко сърни. Грабнахме пушките, но сенките изчезнаха в мъглата. Тогава разбрахме защо се върна нашият май. Голен от вълците, той се озовал край хижата, спомнил си я за нас и е потърсил нашата закрила. Той прекара зимата в хижата, докато се запролети. Тогава пак пое на воля с дивите си братя и сестри.